Добър ден, уважаеми съграждани! Намирам се на улица Пловдивска, в близост до техникума по дървообработване и до Централния гробищен парк. Тук съм, за да ви покажа 3 изключително опасни електрически стълба. Наскоро в град Варна стана инцидент с компрометиран електрически стълб, който за малко не отне живота на варненец. Трябва ли и тук да чакаме да стане инцидент, за да се вземат мерки? Ние ще подадем сигнал за тези опасни електрически стълбове, защото този проблем е неотложен и трябва да се вземат спешни мерки. Това е втория електрически стълб, който се намира само на 15 метра от първия, който ви показахме преди малко. Това е третия електрически стълб на улица Пловдивска, който е толкова компрометиран, че всеки момент може да падне и да причини големи щети.